Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Странна обстановката, нова, неповторима. Това е в една от гримьорите на театър Българан. След ремонта първо интервю, което ще правя, поводът е повече от приятен. На 19 април тази година в НДК в София този прословут варенец, който няма измерение на таланта си като актьор и режисьор, направи стотното представление на Черното пиле. Този Мариус Куркински, който е един от любимите ученици на Григор Азарян, посвети този моноспектакъл на него. Това не е случайно. Както не е случайно, че публиката отново извика Мариус Куркински на бис във Варна. Отново пълна зала едно на фестивален и конгресен център. Ако в неговото творчество има много роли, изиграни във всевъзможни постановки на режисьори, включително и на негови постановки, богата му биография има 11 моноспектакла. Но приятно стечение на обстоятелствата гледал съм всички. Но след юбилей, 10-то му, което беше поред, 2 години по-късно, аз отново ще разговарям с него. Ако смятате, че съм помнял, че съм запомнил какво съм го питал, не сте познали. Сега ще питам на посоки. Марио, здравей! Здравей, благодаря за представяне. Мога да изборя тези 11, защото съм сигурен, че така ще оживеят спомените на много от зрителите. Започва с Дон Жуан, после Песен на песните, Дамата с кученцето, Евангелие по Матея, Самият човек, Сънят, Сътресение, Български разкази, Сънят на смешния човек, Юбилей и сега Черното пиле. Не съм пропуснал нищо. Но като се замисля, че в историята на българския театър, ако на времето го нямаше греховната любов на зографа Зухари, не знам дали има спомен от тази постановка, от един емблематичен актьор. Това Джонев, да. Имам. Имаш спомен? Да, само съм го слушал. Не съм бил. Не си го гледал? Не съм го гледал, но съм го слушал. Имаше на плоча издание тогава. Да. Да допускам ли, че от тогава се е появило твоето любопитство, без да го осъзнаваш, за да избухнеш с Дон Жуан и там нататък, никой да не може да те спре. При това ти направи така, че много актьори се впуснаха в тези дълбоки води на моноспектакъла. Не, не е било свързано с този спектакъл. С завършването на надфис през 1993 година. Тогава беше много тежък период за театъра в България. И не само за театър, за всички българи. Аз не исках да постъпвам в държавен театър, тъй като имах опит вече с няколко режисьори. В Народния и в Младежкия. Така не искам да споменавам и видях, че там е така доста агресивно отношението към младите актьори. То продължава и да бъде такова и до днес. Надявам се малко да се променили нещата. Разбира се, не мога да се сравнява с тогава каквото беше. И исках да тръгна сам по пътя и да направя нещо като театър. Нямах възможност да повлека със себе си хора и средства и място и затова реших да пробвам сам. Аз никога не съм мечтал преди това да правя моноспектакли. И исках да тръгна сам, да вляза сам през вратата на професионалното изкуство, а не да бъда въвеждан с викове и крясъци от всякакъв вид самозабравили се хора в гилдията. И пробвах в Младежкия театър, тогава получих разрешение от директора да направя представлението. Той имаше успех сред публиката. Григор Азарян, моят учител по театър, много го хареса и ме подтикна към това да продължавам да търся в тази област, в този жанр. Каза, че трябва да правя само това и има необходимост от това. Аз тогава фактически затворих театралната сцена с завеса, излязах на аван сцена и започнах да комуникирам с зрителите без декор, без така
формалистични, модернистични търсения, а търсения не толкова емоционални, колкото духовни. Ти просто вдигна словото на много по-високо ниво. И всеки се слуша в това, което казваш. Да. Което е много рисковано. Но пък за сметка на това, нищо от това, което съм изборил, не е случайно като избор при тебе. Винаги ли търсиш ключови думи, състояние на хората, част от историята на човешката история, за да припомниш на тези зрители, че нищо в живота не е случайно, но и не трябва да го е така, изживява на пусто, на празно. Ами сега като ги изреди, като се каже Дон Жуан, това е Молиер, това е любовта, нещо свързано с младостта, с така по-буйното прекарване, по-неосъзнато прекарване на времето. Голямо. Като авантюрата е голяма. Да. Веднага след това гледам Песен на песните, че следва пък, което е книга от Библията, от Стария Завет. Имал съм смелостта да го направя. Това също са любовни текстове, но в един друг аспект те са не за тази наша земна любов, а за небесната любов. Имал съм и такова послание веднага след това. Дамата с кученцето е Чехов пък. Това е един от най-великите драматурзи. Значи и тук има конкретно послание, не е така случайно. Евангелие по Матея, вече няма какво да говорим за това. Това е Новия Завет. И имал съм смелост да изговоря, нали, Божието Слово на сцената. Изпълних го около 50 пъти обаче и тогава внезапно реших, че трябва да го спра, защото не съм достоен да го изговарям повече. Той на публиката не беше на това мнение? Не знам. Хората идваха, слушваха се, но аз така за себе си усетих, че трябва още много път да измина в вярата, в смирението, за да мога да говоря тези думи от сцената. И тогава пък последва самият човек на Платонов, може би най-авангардното ми представление. И като драматургия, аз направих драматургичния вариант, събрах от негови разкази, повести, от Чевенгур. Така е, това беше най-смелата ми постъпка към автор, към съчетание на авторови текстове. Това беше спектакъл за осъзнаването на Октомврийската революция, какво се е случило с тези хора, как тя отекна после и в нас, в нашите родители, в този ужасяващ 20 век, който още хората не могат да смелят според мен какво им се е случило. И затова беше с тази ушанка и петулъчка, като да не помни непрекъснато какво е било. А някои още носят такива ушанки. Да, ами да носят кой както иска, каквото иска да носи, стига да не наранява другите. Сънят е другия спектакъл, там пък скочих Джулиан Барнс, това е изключителен автор, съвременен. За първи път посегнах на автор, който е жив, английски писател, изключителен, който пък говореше за сънят на съвременния човек и предсказа за това, че новия рай на човека ще бъдат големите магазини и моловете. Там един човек се събужда в рая и неговия рай е да пазарува, да се възползва от всичко, което му се предлага за консумация. Така един ужасяващ текст, едно ужасяващо пророчество. Това беше в 2000-та година, 2001-та. Мисля, пак така, посока сериозна. Свързано с това въпрос, казвам сега, стена сметка, че нямало нищо случайно. И вече 2006 година стигам до Хайтов. Случайно ли се появи Хайтов в
твоето житие-битие. Да, случайно се появи. Аз много ценях така неговите... по-скоро бях запознат с филмите, които са гениални. По неговите разкази, по дивите разкази, и случайно вкъщи попаднах на една книга, подарена от майка ми на съпругата на брат ми, диви разкази, и есета имаше вътре също, и попаднах на разказ за сътресение. Той е от диви разкази, който не е много популярен. И само като чух заглавието и веднага знаех, че това ще бъде заглавието на следващия ми спектакъл, защото след всички тези теми, които изредих до тук, той ме върна в българското, в близкото, в корените, в моите родители, в моя дядо, в моята баба. Приземи ме много от тези така... много амбициозни за един млад човек, нали, спектакли още в началото, и ми подейства наистина много приземяващо и оздравително. Как да кажа, бях тръгнал да много да се превъзнасям в театъра, да си мисля, че почти всяка тема мога да интерпретирам. Той също не е нещо лесно, напротив, но е нещо близко, той е, нали, в сърцето ми. Аз чух как говори дядо ми в неговите разкази. И започнах тази епопея така с него. Та и до сега продължава. Тя сега завършвам филм по него. По Засукан свят, който беше включен в спектакъла Сътресение. Имах много, много, много играх Сътресение. Около 200 пъти. Дамата с кученето също, но българина просто беше зажеднял тогава за свой текст, поднесен по такъв не много артистичен, ексцентричен, а напротив припомнящ вътрешен глас на близки хора, които са в теб, които носиш в себе си. Така стигна до юбилея, да, и... който се получи като едно голямо огледало и на твоя вътрешен, да, свят. Да, може да се каже. След това следваха български разкази, които пак имаше неща на Хайтов, но и на Ангел Караличев. Сънят на смешния човек беше едно изключение, един скок в една бездна, която аз не мога да опиша как си позволих. Тогава хвърлих публиката в напълно, в абсолютна трагедия, без всяко преласкаване, без всякакво така суетничене с нея, а направо в пропастта Достоевски, в ужаса Достоевски, в беса Достоевски, но и в възкресението Достоевски. Имах към 80 представления, не вярвах, че ще стане това. Още питат много хора за това представление, много хора и не го разбраха, но много хора и го разбираха с душата си. Юбилей наистина беше като така едно събиране на всичко това. Това е Светловидов, актьора, пак по Чехов, който на юбилея си е заспал пиян в гримьорната, всички си отишли. И той излиза в празния театър и си прави една равносметка на живота. Но казах си, че съм още млад за такова нещо. Все пак той е 60 и там колко години. А при мене си казах да не преигравам толкова, да не се правя на толкова обобщаващ. И реших да тръгна наново в живото, в разцъфващото, в тази пролет Хайтова, която той говори за този Гиркьов ден, където няма такова зелено, където всичко се ражда наново. Той, нали, описва в Шумки от Габър, да речем, или в други есета, отношения между дърветата, отношения между хора и дърво, как един старец си отива чрез пресаждането на дива круша в един връх, някакви такива, едно такова ново раждане, една като че ли някаква втора пролет дойде за мене с черното пиле. Колкото и да звучи така, нали, че е черно, но все пак е пиле. Все пак това е птица, която пропява.
И подбрах най-живите разкази. Първо този е Мерак. И после Пазачът на Овесената нива и Черното пиле. Просто Хайтов ме връща в разлистването на... И това се оказа, че това са твоите житейски стъпала, да, които ти помагат. Огледала, в които се оглеждаш. Много ми хареса, че ми припомни всичките сега. Припомните ги, защото от Спас Джонев, тази легенда, която той възкреси, после Славка Славова направи първите шумки от Габър, и аз не повярвах, че Хайтов може така да оживее чрез дървета, а да разбираш като хора. Ти си този, който предизвиква цяла пляда талантливи актьори, но никой няма в биографията си толкова много заглавия. Питам, това не ли много уморително и много рисковано, защото имаше един период, в който ти ми беше споделил с камерните спектакли, моноспектаклите до тук? Тогава е било сигурно около Сънят на смешния човек или така, когато човек е изпаднал в отчаяние. Има такива моменти в житейския опит и в пътя. Така няма как, когато срещнеш смъртта и така нататък на близък човек. Но не, ще продължа, дай Боже, ако Господ ми е дал житейски и творчески път, да правя моноспектакли. Нещо повече, мисля, че ако ще имам школа за актьори, то тя ще бъде именно за този жанр, за моноспектакъла. А зря ли там някъде в твоите среднощни дени и сънища точно изповедта на Спас Джонев да я възобновиш? Не, не ми се е случвало, защото бях много, много последните две години обсебен от Хайтов, тъй като играя и Черното пиле, 103-то ще бъде сега, след НДК, което беше така за мен едно прекрасно преживяване, тока че представлението на друго ниво, и като таргет хора, които идват да го гледат, и като начин на изпълнение и тълкование. И тъй като правя и филм по него, който ще излезе по случай неговата 100 годишна от рождението на 15 септември, неговия рожден ден, 100 години от рождението, аз тази година имам 50 годишен юбилей, майка ми пък е починала на 15 септември, много особено така свързани нещата на неговия рожден ден, пък е смъртта на майка. Това са все така за мен знаци важни. Филма ще бъде, може би, по-късно ноември месец, но нищо чудно така по този начин подредени спектаклите, по един отказ от всички тях да направя един юбилеен спектакъл на 15 октомври. И това можеш да го направиш достатъчно лудци, а ти подхвърлиш 50 години, не е за вярване, че момчето от Варна е станало на 50 години. Да. Но визира ми още нещо. Задава се новия театрален фестивал във Варна, но в афиша няма нищо белязано от Марио Скуркински. Да. И като актьор, и като режисьор, и като моноспектакъл. Да не ли си се превърнал в черна птица в организаторите, че те няма? Не зная. Това си е техен избор. Всеки си има свой път, свои виждания за театъра, свой подбор, и не ми е хрумвало даже да помислям за това. Но варненци им е криво, че още не се появяваш като режисьор с варненски актьори. Да. Не те канят. Не те канят дори като актьор в някои от техните постановки. Не ме канят, да, във Варна и дори в театъра. Не съм играл Черното пиле, там където съм почнал да играя, като дете. Това не ми харесва, разбира се, няма да го крия. И не искам да играя в този театър в момента. Някога, но не сега. Божа работа. Добре, доволен ли си от тези награди, които те не стигат? Подигни ли друг начин, и като режисьор, и като актьор? Имаш и Кари, имаш и Аскер, но те май не са достатъчни. Как не са достатъчни? Те са много. Аз скоро като се премествах, така и в един чувал ги събрах.
Ще направя всичко възможно да не обръщам повече на тези неща внимание, защото това е много лоша посока и много енергия отива излишно. Съветвам младите актьори да не ги почитат тези награди, да не им обръщат внимание и да не ходят. Добре, ако трябва да ми отговориш еднозначно за любовта и за приятелството, продължават ли да бъдат твоите двигатели, твоите основни опори във всички възможни посоки, в които гледаш и като човек, и като актьор? Да. Любов и приятелство. Да, любовта продължава, но тя вече е обърната към Бога и към желанието ми да имам, да мога да обикна Бога, да имам любов към Него с цялото си сърце, с целия си разум, с цялата си сила, с цялата си душа. И приятелство, както се казва, с други думи, както е в заповедта Божия, ближния си. Това са двете най-големи неща, които искам да постигна. Нищо повече. А тези любовни войни, с които ни предизвиха и си казахме, нова звезда изгрява в небосвода на българската естрада. Имаше едно тирирам, тирирам. Да. Затвори ли тази страница? Тирирам си е хит, който остана и той е култов, няма какво да скромнича. Там се предизвикаха доста събития с това. В момента ме замислям, може би, продължение и на тази любовни войни. Да, да. Добре, тъй като наближава 24 май, нека за финал да предизвикам твоето обръщение, защото ти си един от малкото майстори на словото, който умее по този начин да изповядва религията на авторите и превърнати през своя неповторим начин те да стигнат до читателите, до зрителите. Какво да кажа за 24 май, за словото, преди всичко да се да има почет и уважение към Словото Божие. В начало бе Словото. Да кажем, че с една дума Бог сътвори всичко. Да не се забравя това. Да се търси повече благовестието, Божиите книги, колкото се може. И конкретно казвам към всеки млад човек, всеки ден да отделя по малко време да прочита духовна литература. Или от Евангелието, или от Стария Завет, или от някой от светите отци. Ще види как ще намери пътя си. Аз се благодаря и ти пожелавам това жизнено попище в средата, в което така красиво звучат думите ти, посланията ти. И убеден съм, че нищо случайно не си позволяваш да правиш. Нека да продължиш в този ритъм и напред. Пък нека да има тирирам, тирирам. Нека да бъдеш черното пиле в българския театър. И да бъдеш този магиосник, в който, с който любовта шега не си прави. Има един рибар и неговата душа, която продължава да радват. Да не говоря за балканския синдром, ревизор, отворената брачна двойка, все постановки, които радва зрителите. Марус, от името на зрителите на Минути за култура, благодаря ти и с нетърпение ще чакам благоволението ти да ми дадеш още едно интервю в края на годината, след юбилеят. Аз благодаря и за твоите усилия за културата в, в тези така ширини. И те поздравявам за това и да имаш дразновение и ти за това, което правиш. Благодаря. Уважаеми зрители, в този момент си подаваме ръка. Усмихваме се благородно и ви благодаря, че бяхме заедно.